Днес отново ни очакват много интригуващи сблъсъци на три континента. И днес на фокус ще бъде най-вече Димитър Кузманов, който се превърна приятната изненада на турнира в Маракеш и има възможност да се класира за първи четвъртфинал кариерата си. Битката на третата ни ракета обаче не е единствената, която ще наблюдаваме с повишен интерес. Настоящите състезания от женския тур също ще ни предложат доста атрактивни битки, в които изходът е непредсказуем и победата е много необходима на всяка от тях.